лъкове. Всички ли сте тук? Да. Сега. Това е типичен български лък. С този лък българите са дошли в България. С този лък те са стреляли от поле. Вижте каква интересна форма има. Тук и тук как е издит. Знае ли някой защо има тази издит? За да се държи... Така. Не. Сега. Виждал ли някой английски лък? Не. Да. Английски лък, както знаеш, той е голям и така идва. А българския лък е издит така. Вижте колко по-малък. Този лък е направен така, българите са го измислили, за да могат да стрелят от кони. Представете си един огромен английски лък. Той не може да се завърти. Неудобно. Да, той не може да се завърти и да стреля от коня. Ще се пребие, Докато когато